А сега искам да ви представя още една ученичка на госпожа Милчева и моя бивша съученичка. И искам да ви се оплача обществено, че тя беше една от малкото, които никак не ме обичаше. Но затова пък сега обеща, че ще пее много страстно тази вечер. И то Адриана Лековрор от Чилея. Също с Васко Димитров като диригент. Заповядай. Да, тя се казва Боряна Пашева. Както виждате, съм с лоши спомени от нея. За компенсация обаче тя може би се произвела нещо лошо, всъщност аз никога не съм си мислил такива неща. Против Христо винаги съм те уважавала и обичала. А, това не трябваше да го казваш точно сега. Има обаче една изненада за госпожа Милчева, която искам заедно да я поднесем. Това е една картина, подарена от един
от най-големите българи Светлин Русев. Разбира се. Ако Светлин е в залата или ако гледа телевизия, искам да му кажа, че много го обичам, много се радвам на картините, които имам вкъщи от него и просто ми напълни душата. Благодаря много, Светлине, да си жив и здрав и все така да бъдеш голям, голям творец.